Един човек е попаднал в беда, в безпаричие и безизходица, понеже майка му е била болна. И решил да звънне на най-добрият си приятел. Звъннал му и му казал: приятелю, майка ми е тежко болна и ми трябват пари. Ако може да ми обслужиш. А приятелът му е казал: добре, ще ти звънна до вечера. И затворил телефонът. След час-два го потърсил пак, но телефонът му бил изключен. Малко по-късно пак му е звъннал, но той не отговаря, телефонът му е бил изключен. След това решил да се прибира, отчаян и огорчен. И какво да види? Торбичка с лекарства до възглавницата на майка му. И попитал по-малкият си брат: какво е станало? Откъде са лекарствата? А брат му е казал: твоя приятел дойде и ги остави. Той от радост скокнал и решил да потърси приятеля си. Намерил го и го е прегърнал и попитал: защо телефонът ти е бил цял ден изключен? Аз чаках да ми дадеш отговор, а ти не ми даде. И приятелят му е говорил: братко мой, продадах си телефона и реших да купя на майка ти лекарства. И той заплакал от радост. Мили брати и сестри, обичайте ближния както себе си. Правете това, което искате на вас да ви направят. Бъдете изобилно благословени.